става хора? Ето ни в следващия епизод, първи епизод на FIFA 15. Днес ще направим нова кариера. Мисля кариерата да е с Сен-Жермен, тъй като този отбор ми допада. Ето го. Минути, евро. Нека да видим какво ще се групите в Шампионска лига и в Лига Европа. Защо ми не става? Ето добре, вече всичко е наред. Добре, всичко е готово. Сега този епизод ще бъде кратък, в следващия ще дадем матч, първия матч приятелски. Ето, че направихме новата кариера с Пари Сен-Жермен. Ще огледаме отбора и това ще бъде този първи пилотен епизод. Трябва да изчакам да зареди. Ето всичко готово. Този видеоклип го снимам за 5 или 6 път. Не съм сигурен. Трябва да спечелям доместик. Също и правенството. Нека видим състава. Какъв състав променяме. Марко Верати в центъра. Ето Кавани и Лавези също ще влезне. Това има мястото. Мисля, че много добър отбор има Пари Сен-Жермен. Защото ето и този направо кърти от всякъде. Погледнете статуите, просто погледнете. Контрол върху 91. Сила на удар 93. Така. И да, нека видим и на скорите на Кавани. 83 контрол върху топката, 73 завършваш удар, удар на сила на удара 85. Страхотни играчи има. И да смени. Те спада рекорда. Ето го Салваторе Сидору, Жиро, Thiago Silva, Давид Луис, Максвел, Ахан Кабае, Марко Верати, Матуди, Лукас, Василий Братянович, Федер Пасторе, Адриан Радот, Букиньос, Бахедек, Диле, Кавани, Лавези, Николайчес, Жени, Киман и тук някакви младоци. Изчохал, не съм ги чул до сега. Да видим с кой ще ни първия да видим. Да ги изтрим тези. Този отбор Ейбър. Значи в следващия епизод ще бъде този бой. И това беше от този епизод. Кратък. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се. Харесайте видеоклипа и до скоро!